От 12 октомври 2024 година подлезът до автогара Габрово се преобрази, както някои хора казаха, прилича на световна метростанция. Този подлез до автогарата преди години беше така изпълнен с глъчка. Имаше магазинчета за всякакви неща. Спомням си парфюми, спомням си чорапогащи. Инсталацията на Невена Екимова решава няколко проблема. От една страна, Елена Цвяткова е собственичка на фабриката, която дари 10 000 консервени кутии на Невена, за да създаде арт-инсталацията. И по този начин тя реши проблема на Елена. Елена има нужда да се отърве от тези кутии. Хигиенистките, които чистят тук подлеза, те много ми се радват и много ме обичат, защото аз реших техния проблем. А техния проблем е, че те постоянно чистят неприятни неща. От друга страна, подлеза е място, което хората трябва да преминат и първо не очакват да се срещнат с изкуство, второ, създавайки тази арт-инсталация в подлеза, ние малко или много ги провокираме и те няма как да я подминат. Здравейте! Да. Остават тези работи. Какво означава това? Това е вдъхновено от фантастиката. Предстои да видим дали ще я опазим. Вие какво мислите за това? Така е по-добре идеята. Някак сега си представих всяка кутия като парче мозайка. И общо взето материалът показа посоката на развитие на тази инсталация. Виждам ги как влизат с едно настроение, излизат широко отворени очи или са реакция какво беше това или това беше невероятно. Питат, спират се, снимат се, не остават безразлични и абсолютно слизайки от горния свят под земята и излизайки отново на горния, имам предвид преминавайки през подлеза, се трансформират.